Аз ще снимам. Айде, двете, две в едно. Две в едно, да. Мини там до жена си. Ти ела тук, ще ги снимаш отпреди, ти там трябва да са, ви трябва да си там. Пък ти ела тук до мене. Женя Красимирова Николова и Севделин Събев Христов. Съгласни ли сте да сключите граждански брак? Да. След. Ще чакаме. Само кума да ни ядоса. Кума да ни ядоса. Ако му си цял живот, Накрая те да... ако му си цял живот, съгласна ли си? Да му слушам. Айде, тогава ясно. Да ли си? Добре. Ви, Христо Руменов Христов и Галина Веселинова Василева, като свидетели, потвърждавате ли тяхното съгласие и желание? Напълно. Да си помисля. Мислите? Съгласна съм. Добре. Женя? На номер 2. Я една песен. Чакай.